Нашия проблем, който трябва да разгледаме, е активността на младите хора и тяхното участие в младежките организации. Малко по-конкретни сме. Зададохме си няколко въпроса, всъщност кой го прави. Тоест, как можем да решим този проблем. Тези, които го правят, реално сме ние всички. Тези организации, които са насочени към професионалното развитие на младежите и така нататък, към техните качества, умения, презентационни умения и така или иначе, който е отворен за партньорство, можем да направим заедно един проект. После се насочихме на какво правим. Това, което правим всъщност е преквалификация на кадри, учители, възпитатели, социални работници и така нататък. През учебната година просто да минават през такива преквалификационни обучения. Методи като връзници обучават връзници да се прилагат малко по-често в практиката и така нататък. Адаптиране на чужди практики. Кога можем да го направим? Всъщност може да стартираме от утре. Тоест, изчислихме си горе-долу 2 седмици за малко размишления, 1 месец за проекция заедно с организациите, които имат интерес и реално цяло лято за проектиране на идеята и свършване на действия върху конкретното прилагане на тези действия и вече цяла учебна година да се пробваме да направим нещо заедно. И това е май. Всъщност, и каква е целта? Целта е да мотивираме младите хора. Това е от нас. Решение на този проблем. Като цяло, имахме зададени въпроси.
повече, толкова по-добре, нали така? И другото решение, което стигнахме до него, е всъщност обединяването на бизнес сектора с институциите като училища, университети и така нататък, заедно с неправителствените организации, като действията отново трябва да идват от неправителствените организации и ние да бъдем свързващо звено между двете. Най-малкото може да се организират събития, било то за обучение или нещо като НМП, само че среща на компании, НПО-та и представители на университети, където могат да се обсъждат проблеми и някакви решения и сътрудничество. И да, това е. Проблемите, които моята група разискваше, бяха липса на комуникация с институциите, обема на отчетната дейност и липса на прозрачност сред организациите. Нашето предложение е да се създаде онлайн платформа, като в групата разисквахме това, че вече има една, която може просто да бъде разработена, да се направи процес на разграждане и националната информационна система на младежта, или да се направи нова платформа. Така, кой ще направи? Младежките организации, ще се обърнем към Министерството на младежта и спорта, неправителствените организации и неформалните групи. Какви ще бъдат нашите действия? Ще информираме медиите, като направим няколко публично, да направим публично събитие, форум или кръгла маса, нещо, където ще съберем всякакви НПО-та, младежки организации, неформални групи и така нататък. И този форум ще излезе с един документ, където всички всъщност ще подпишат, че искат да се създаде такава платформа. След това ще се внесе в Министерството и след това ще започне работната група, като всяка организация ще бъде отговорна за това в тази платформа, тя да внася информация за това какво прави, кои са целевите групи, партньорска мрежа и така нататък. Кога ще се случи това? Преди изборите, като... Необходимо ни е всички младежки организации да се обединим около тази идея и да убедим обществото и институциите от нуждата да можем да се свързваме по мъжа, като обсъждахме в групата, че е изключително трудно да някой да намериш други организации или пък намираш, но не знаеш каква е дейността. Също така имаме нужда от воля за работа и диалог между организациите и институциите. Така, платформата ще бъде разделена на управление, където всъщност искаме да вкараме модел, където организациите да могат да кандидатстват по проекти и съответно в тази платформа да има образци за това как да попълваш документи и за учебна дейност, и за кандидатстване, и както и публичност на резултатите от тези от селекцията от тези проекти. Тази информация ще бъде достъпна за граждани, както и за всякакъв вид организации и всеки изобщо, който иска да намери каквото му е необходимо. Също така ще има регистър, който може да свърши с агенцията по вписванията, за където да се вкарат всичките тези на Техническия университет София, на студентския съвет, а до мен е Патерсия, която е млад кмет на Стара Загора. И съм от младежки общински съвет. Нашият екип ще разсъждава върху проблемите липса на разпознаваемост на младежките центрове и организации сред младите хора и лош имидж на младежките организации и нашето решение ще го представим тя. Нашето малко екипче работи по въпроса, заедно и с големия ни екип, както чухте. Много от решенията на проблема са създаване на платформа. Какво за вас е платформа? Какво разберете под една платформа? Среда. Среда, но каква? Web? За общуване. www.mariethora или... Пространство или среда за общуване? Не, за развитие на нещо, че ние ще кажете какво. Говорим за онлайн платформа в случая. В случая в момента е революцията на Internet of Things. Всичко е свързано с интернет. Дори лампата е свързана с интернет, примерно.
Затова всеки използва телефона си. Говорим за ап, не говорим само за лъг приложение. Едно приложение, в което създаваме място, където виждаме цялата активност на младежките организации. Какво правят, за кого го правят. Това място, такъв тип платформа, е вече измислено от, както каза колежката, от Министерството на младежта и спорта. Обаче той е, както казахме, крайно непривлекателен. Това е вариант 90-та година. Падат. Затова в нашите ръце да предложим нещо съвременно, нещо, което е актуално сега и в момента. И именно, дори ние да го направим, всичко отново е в нашите ръце, защото ние трябва и да го попълним. Не е важно. Един програмист ще има, ще го напише веднъж и до там. Обаче той не въвежда информация за неговото, за неговото НПО. Ние за нашите организации, събитието, които правим, всичко е провално. Затова, че решението е в революцията на нещата в интернет. Това е. Благодаря. Яко. Аз знам, че не се вижда много тази визуализация, която ми се изработихме, но това ще се преразкажем. Проблемът, който по-тясно решавахме в това дума, беше свързан с наречителна конкуренция и всъщност липсата на сътрудничество между младежките организации. Съответно, някои от решенията, които взяхме, бяха, те са доста абстрактни, много свързани с нагласата на самите хора в тези младежки организации. Съответно, решенията са свързани с много срещи, нетворкинг, обмяна на опит, добри практики, създаване на нови обединения на регионално или местно ниво и така нататък. Кой ще го направи? Естествено, основните действащи лица са младежките организации и младите хора в тях. Но и не само, има млади хора, които не са в младежки организации, но могат да помогнат в процесите. Има организации, които не са младежки, но отново може да се ползваме от тяхната експертиза и капацитет. Какво ще направят тези всички хора? Те ще използват капацитета на другите, защото това не е срамно и не е лошо. Всъщност да кажеш, че имаш нужда от помощ, не имаш нужда някой да ти ударя едно рамо. Не противоречие, по-скоро подкрепа на това, ще се научим да даваме подкрепа, а не само да я изискваме от другите, т.е. също да предоставяме собствения си капацитет и експертиза. Ще я анализира и набележи всъщност работещите организации в собствената си сфера, за да види всъщност къде може да има допирни точки. Ще се организираме среща с тази организация, ще набележим тези допирни точки, ще ги превърнем в цели, след това може това да се превърнем в един проект или инициатива. Кога ще го направи? Ами ние в младежкия сектор всъщност имахме до извода, че всеки ден, всеки час имаме материал. Всяко време сме готови да реализираме абсолютно всичко. И накрая, какво е необходимо, аз ще позволя да кажа с призив да кажа какво е необходимо. Относно нашата тема, необходимо е в нашия сектор да няма конкуренция. Защото едно от нещата, които мен лично му държи в сектора, ние всъщност не правим бизнес за милиони и нямаме нужда от конкуренция, ние имаме нужда да се подкрепяме, имаме нужда да се възползваме от капацитета си едни от други и това, което трябва да направим е, всъщност мисля, че секторът такава степен напрегнал, че ние нямаме нужда да създаваме нещо ново, а имаме нужда да подкрепяме това, което вече е създадено. Като платформите, аз тук искам да кажа за НПО портала, който също се регистрират организации като ННФ, ако искате да се намерят чадърна организация, не създават нова, подкрепете вече съществуваща. Ако искате да отидете на нетворкинг среща, не създават нетворкинг срещи, а отидете, подкрепете вече такива, които се правят. Така че аз мисля, че време е да свалиме егото, да свалиме тупащите се хора в гърдите и да се обединим, защото от сектора това има нужда. И нямаме нужда да летиме в областите, имаме нужда да стъпим на земята и да работим здраво, за може да върви някакво напред и да се развиваме. Какво е доволно направила с моя свивката? Следващата група, коя е? Чайки? Чайки, после гвардци? Конкретно. Росли газ. Сашко.
специалист. О, ние ли сме отбор? Виждате ли само теб? Не, не го заключвам, той ще...